Здравейте на всички, аз съм Ноутенк, с мен е Вокси и Ники Карагьоров. Разцъкваме отново Бениет. Какво беше? Блъди парти, нещо такова. Този път Мани го няма, за съжаление, но ние се тежко забъркаме. Пускай, да се смазваме. Че човека пържола ми говори тук, баци. Човека пържола, баци. Като го гледам и огладнявам известни. Напълно съм съгласен с теб и аз бих хапнал като малка крава. Какви сте дебелаци, бе? Какви бяха тия дебелаци, които ни показваш там? Пълно надясно аз получавам. Аз съм наляво. Сега издаш като момчета ги правят. Тук какво става? Пълно си главата. Що? Стана ли? Само не става. Само паднах аз. Гледи ми. Сигурен ли сте, че нещо друго не трябва да направя? Дават си главата просто. Аз паднах. От друга тук? Има тук. Тук какво има, момче? Отвори вратата, момче. О, ето го, аз го разбрах. Ти отвори вратата ли? Аз намерих тук кокошки. И сега отлитам. Мак! Не! Само че аз умрях като малка крава. Добре, сега минава ли се оттам или не се минава? Минава се, да. А ти как отвори вратата? Ами фърлих си главата, баци горе на шепотон. Ники е при мен и гледам. Не, баци, само при тебе не съм. Но взимам тази лъжица и идвам. Не! Ма тук къде трябва да отидем? Тук баци, катериш се, но май не се катериш. Само не се катери. Само не скачам с глава. Катериме се, да. Видях от катери. Чакайте. Мене защо не ми е фанало тоя чекпоинт? То по глава много лесно тук. Аз минах половината карта. Майка се стреснах, паднах. Те дупки са скандал. Тук сега какво става, момче? Аз за първи път минах. Къде си, баци? На първото червено? Да. Трябва да се качеш най-горе и да минеш по. Да, няма. Няма нещо по-специално. Леле, тук ще стане страшно, момче. Идва, бе. О, само не има. Що падна? А. Къде съм? Аз се заклещих. А, не. Какво са тук? Чехпунчето. Чакай. Бях смазан зверски. Кът. Там съм. Аз съм по глава. Е. Вокси го направи. Аз паднах. Ники, какво са? Не. О! Защо съм паднал? Защо падна там? Аз пак тук се свърля на глава ли какво? Чакай. Не, тук аз го минах през тази глава. Аз останах без нищо. Чакай, че се премазвам. О, не, край. О! О, не, на глава съм. Аз нямам глава. Аз нямам глава. На глава съм, аз нямам глава. О! О! Филета! No thanks, филета се разнася ти с картата. Ти трябва много елегантно тук, бати. Баци, само елегантно не мога да мина. О! Скока ли бе, майк? Скока ли бе, майк? Айде. Малко жен си пина една водичка като малка крава. Че те идва. Аре, става. Абе, много е добра тази игра, бе. Много готвен. Чакай. Давай, бац. Само внимавай тук. Тук трябва да се засилиш. Ей, майко! Правиш го, бац. Правиш го. Изи. Радвам се, че не ви замотах. Не, спокойно е. С 5 живота си останал, бъдце. Бъдце... Да.
следващото ниво вече май не сме го играли. Не, бъде, не сме. А вие ги бяхте играли ли те? Ясно. Да. Прави ми. Играта, прави ми, прави ми. Тук има кокошки, момче. 200. Да. Уу, аз лети, момчета. Къде е кокошката, бе, да? Момчета, може ли само да рестартираме нивото, защото ми се появи тук едно... Няма как да го махна. А ние какво правим тук? Ами, да бе, рестартирай го, не знам. Какво трябва да направим? Дай. А ние стигнахме там с Ники и не знам какво стане къде. Ама, точно има някакъв някъде си. 100% трябва да се натиснеш. Така че дайте сега да огледаме преди просто да се фърнем. Или просто трябва да оцелее някой. Трябва да се убием, момчета. Аз се пръснах, момчета. А, да, трябва да се убием, отгоре пак има такова. О, значи това е такава карта. И аз се пръснах. Къде сте, момчета? Сега го правя. Сложи си. Чакам какво да се отказвам. Тук съм. О, аз съм с някаква спринцовка, бац! Имам някаква спринцовка, момчета. Прибих са, бац, се бери! Спринцовка. Е, майко! Айде, бац! Вокси, къде си, бе, бац? Бац, чакай, и паднах сам. Аз не мога така нищо да направя, не по-добре да се спам. Къде е, къде е бокс? Бокс е... О! Аз паднах от нивото. Да, бац, видях. Как така, бац? Фани спринцовката, брат! Стопан! Тя се взриви. О, Ники, айде скача, бе! Идвам, бац. Аз съм на един живот, ще трябва да взема. Ти ми отраза ръката и сега не мога да взема спринцовка, бац. О, моля бе, моля бе. Я пробвам да ми пръснеш да видим какво ще стане. Ими... То няма отцелване, бац. Чакай, не! Става ли с това нещо изобщо? Аз не виждам да ми правиш нещо. Чакай да взема ясна спринцовка. Знак се падна. Умрях аз. Бац, ми не мога. Е, сега би трябвало да оцелвам. Да, ама нищо не става. Нищо не става. Е, какво? Махаме ли ти? Взимаме резачки. А що се тресе? Абе, нещо ми стана лошо на мене, бац. Аз се пръснах, аз умрях, бац. Има някакъв линият ефект. Да. Е, да, ама вратата не се отвори, а това какво означава, че има някакво още жив ли? Да. Да. Не съвсем. Не има още. Един живот. Чакай. Чакам те, бац, с спринцовка в ръка. Идвам да... О, спринцовката не е добра, защото лъжица. О! Чакай, стой! О, лошо ми е, бац! О, га. Ей, майка. Ево. О, бац, само не умирай, моля. Много яко. Спринцовка пауър. Доктор Карагеров, приятно. Доктор Карагеров, баци. Я да видим сега какво е това, момчета. Следващото ниво. О, пак ще свирят на пиано и ми е много приятно. Коп. Reach the goal together. Правиме го. Бац, какви си тия топки, бе? Ще е някакъв скандал. Големи ти топки, бе, момчета. Ето, няма да никога да умеем това, момчета. Как? Никога не казвай никога, бац. Чакай, ще изкоси. Ние тук ще се бутне. Ама той е тук скока на годината трябва да направя. Таралеж за малко да ми докосне задния двор. Таралежа ме размаза, момчета. О, момчета, я се залепил. Това е звездко. А, добре, чакай. Таралежа. Бях разработил някаква стратегия.
Добре, аз си разработих стратегията, брат, сигурен съм. Обаче тук е, тук е по-скандално. Ще падна да обичам. И аз падна. О! Допъсих тебе, брат. Трябва да се чакам иначе. Аз по... как го бях направил? Чакай, чакай, не! Ники, видя го това, брат. А ти къде си, брат? Горе. На върха. На покрива. Не! Вълк си е на покрива. Мале! Чакай се. Защо се паникил съм така? О, ама защо съм толкова се опазвам? Чакай е. И сега минавам. Давайте учета. Това само ме докосна по охлива и умирам. А тук после горе се изисква двама човека. Така ли? Ти затова ли си толкова спокоен и не чакаш? Как ме тресна. О, не, аз видях как топката направо с Ники прелетя. Таралежа, баци. О, чакай сега. Какво е таралеж? Ама той таралеж остава върху платформата му. Мале, защо? Искам... не става нещо. Мале. Мале. Ние, Ники, що сме толкова стоя? Баци, няма представа. Го правя. Много ясно. Ей, сега тук винаги си прибил. 3 до 5 минути имам още да правя. Ей, скачам! Добре, добре, добре. Ле-ле-ле. Е, майка ми. Само да взема чекпоинта, баци, да не се хвърля от тук като някакъв. Не ти го взели, аз... Маля, какво свърчи тук? Аз това, аз видях собствената си смърт. О! Добре, защо? Как хуйнята направо? Ама... О! А Вокси, защо си тук, бе, Мац? Как така, брат си? Ми тука ми списа някъде... Абе, как? А, не, чак... едната топка ме помети, брат си. Така ли става? Добре, чакай се. Ех, майко! Ех, майко, топката! Ооо! Тук ли съм, момчета? Взимай този стандарен, чакай. Чакайте! Е, майко! Тук? Не знам. Е, майко. О, тук го правим изи. Да, то тук е... Лона по един. А тук? О, не са трябва да киме. О. А Ники? Сега ще го помня. О! Може би трябваше първо да вземеш чекпоинта. Но... бац! Оу! Идвам, идвам, бац. Тук си. Какво става тука? Май са ники. Да, бац. Как се... А, бац, чакай! Чакай, аз забравя да скоча. Как се управлява това? А това някой... Омага. Да. Не, бе, спри. Чакам, изчакам трюм. Добре. Що не спира? Трябва да го... А, да, трябва да го местиме, да. Значи... къде трябва да го докарам? Баци. Нимай, баци. Ами чудо се там, какво нещо да продължа ли? Какво да правя? Ааа, виж, чакай. Ма той ме изрязах, момчето. Какъв изрязах? Ми е срязък! Да бе, дай го само на червеното, Васе. Дай на червеното. Mm-hmm. Ма защо го смяташ? На червено? Не, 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 защото не мога да... Да, разбрах. А чакайте, а тука? Ся? Ся? Чакай, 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 дай назад! Наляво! Наляво ли? Наляво! Ся напред! Да, точно така. Наляво! Наляво! Напред! Напред, напред, напред! На другото напред, другото напред! Не мога да напред! О, добре! Ники, ти сега казвай! Аз мирах, сега тук има бутони, момчета! Леле... Ма то е много трудно, аз... Аха, да, можем да минем сега. А, можем ли? Аз там се бърна. Браво, момчета! Аз само не знам защо аз трябваше да навигирам, но го направих. Може да се върнем, баци, да навигираш.
Айде, две стълчета. Това трябва да ги гледаме ли? Какво трябва да правим? Мале, чакай, къде ни върна? Това остава тук, бе. Мале, къде ни върна, да. Нищо, как така? Ама това как трябва да го минем? Като край. Отстрани ма, отстрани ма. Отстрани ма, почивка. Да. Не! Само някакви такива звуци викове се чуват. Не! А! О! Ай. Там съм. Идвам, баци. До 3 дни аз съм там. О! Трябва да си почуваш на платформите, баци, да? Да. Трябва брейк. Този да не падна от платформата, бъде. Само няма да падаш, бъде. Как да стане това, момчето? Ооо, не! Давай, Ники, правиш го, бъде. Имаме, има, само... Само една минута. Ооо, не е време! Ооо, аз се фърлих от напрежение. Гляди го, момчето. Няма какво да стане. И няма за 45 секунди, как ще го направим? И последен опит, баци. Сега или никога? Даже направо тръгвам. Мой, идвам, баци. О, аз не идвам. Аз умрях. Давай ръж, баци. Направихте ли го? Имам време за още един опит. Няма да стигне времето. Давай, баци, 5! 4! Ех, майко! Не. О! Пълна лудница. А какво е това? Нещо ми бърна. За малко. Може да го преиграме пак, ако искате. Е, не, не, не! Давай следващ! Давам следващ. О, какво е това, бе? Видяхте ли? Леле. Ще ми съм видял, че това ще взема. Това ще шумат. Тук ще е голямото катере. Кенди бургер ли, бе? Мале, не ти ще бъде свързано с храната. Правим ли? Музичката е някаква... е от най-яката. Да. О, чакай. На филет. О, минах някакси. Музиката ми напомна за... О. Как беше този филм с вампирите, бъдец? О, не! Чакай, защо се връщам? То с това нега, бе? Да, да, да. Как се кажеш? И на мен е на то, това ми напомня. Блейд Рънър имаш един филм? Блейд. Само Блейд. А, само Блейд. Филенц. Филенц. О, чекпоинт съм аз. О, аз това не мога да го вземам тук, това бе. Да ще го вземам по глава, бе. Филенц. А! Как така, бъдец? Бъдец, читвам с хелам с теб. О! Филенц. Как да станах? О! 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 Бъдец, много си близо. О, не. Я го това, бъдец. Някакъв голям скандал. А беше точно чиппоинт. А то реално? А само по глава, момчета съм. Ах. А тук също става как да направя само по глава. Много слаб. Цик, цик, цик! А то нагоре е някакъв страшен скандал. Да, ме, то ние се специализира. Да, са, да, и аз това го открих преди малко. А, от мое? Успя ли? Да. Звездка. Оооо, бъдец, как ме бутна, не е честно. Така ли? Извиняй, бъдец. Аз дори не разбрах. Оооо, чекпоинта на смъртта. Бъдец, извиняй, но
Но аз дори не те видях. И аз леко ступам. Как да ме видиш, бата, аз съм някакъв глава тук. Ааа, така ли? Е, ясно. А тук е някакъв много страшен скандал, момчето. Чай се, чай се. Как така, бе? Тук се... Тук, какво се... Тук, а тук? Тук, какво стана? Ааа, Бенко! Нагоре, бъдци. Обаче, ге, какво стана? Аз нямам. Аз, защо пан? Чакай, чакай. Тук, разбирате ли колко е скандално, ако в същото време се режеме с тези резачки? В смисъл... Да, смисъл, няма да минем. Не, никога няма да завършим на тази. Аааа, защо така си дръм? Да, да им ши. Това съм... Вие помиляхте ли, момче? Да ги с... Да. Да хедвам. Оооо, умрях. А сега от тука? Оооо, аз това никой не мога. Оооо. О, тук е резачки. Ники, бъде скандал, нали аз тук не мога да го мина, това не мога да скоча. О! О! Мале! О! То свърши нивото, момче! Е, мале! Браво, бъц! А, Ники, ти как го мина? Не знам, бъц, обаче аз не го мирам на едно и също място, защото не мога да се преценя скока. О! По глава, по глава, май не лесно се мина. Не знам много прави вече, защото ми писна. А ви и двамата тук лежи. Баце, бутна ме! Извиняй, баце, лепо на ръчка. О, не! О, чакай. Вокс е само по глава. То няма иначе минаване, баце. А тук на някой тялото му. Фига, бе, тук. Надясно, баце. Чекпоинт. Еее, въобще аз тук е много... Опитвам се, момчета, опитвам се. И аз паци. Ама тя много бързо ми свършва стамината и аз забравям. Много яката игричка, но се радвам, че са направили. Още от нея. Баци, остана ти крака горе. Тоест краката. Баци, пробай само по глава. О! Не, баци, извини ли тук пара, разбери се. Нищо, ба, еми. Скачи, ако искаш, ще ти кажа. Принципно, не знам, най-лесно според мен с глава да го напиш. Еми, аз бях там 8 пъти. Спокоен, баци, не се вендаваш, като малка крава. Която излит. Което е добре, момчета, смисъл. Колко живота имаш? Само 4, така че няма да... Правиш го, баци. Баци, ти не разцепваш. Е, стигаме. Аз мисля, че някъде в средата мога да застана, то... Можеш, принципно. Не баци, най-добре пробвай се с глава. Е, как да си отрежа главата? С дясно копче. Не фърваш. О! Представаш си и сега направо удръж това и... някакъв ултраплей. Това е начин на баци. Не баци, аз приключвам се. По този начин. Това беше... Не, това трябва беше толкова. Не, просто... Давай да видим следващото ниво, че съм хайпнат като малка крава. Арена Уарс ли бе, бац? Няма нищо, бац. Всяко правиш. Четири живота. Само 4 живота не го правя, бац. А, тук трябва да се избиваме, май. А, не. Писина. А, бутаме това. О, това. О, каква е тази бомба, бе? Трябва да се избиваме, момчета. Какво ще тази бомба? Не знам, ама аз се умрях. Аз взимам... Кенди. Само не мога да го взема. Аз вече умрях два пъти, момчета. Много по-лесно неща. Аз умрях два пъти. Няма някакъв чекпоинт. Добре, аз имам още един живот. И печели. О, не, бъде! Аз не мога ли? Жи съм. Много ясно, че мога, бе, бъде. Аз умрях. Значи, бог си.
Само с тези. Ела, бац. Не мога да взема лъжицата. Аз мога да взема лъжицата. Не става. Та беше ти кой, бац? То вие как ще се убият така? Не знам. Че да взема стъпочва. Аз мога да се респална така. О, песници! О! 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 Майко! Не чест. Бог си е back in the game обаче. Защо лъжицата не мога да взема? Аз мога ли да скоча от тука? О! Да, бе. Взимаш ли? О! Тя под гръм. Да. Ооо! Ела тук. Лъжица пауър, бац! Лъжица пауър! И какво стана сега? Чакай. Чакай, задръж тук. Тук да ти дам да ядеш баца с голямата лъжица. Ела, бац! Да ти сипя баци с бъде. О, бац, то... то не е честно, бац, то гръмна това. Ти си... Еми, ти печелиш. Ама трябва да отидеш там до края. Ти чезвам, чакай. Това е за сметка на... Май. На предната игра. GG. Ева. С лъжица и един крак му че. Убиец с лъжица 2017. Повелителя на лъжицата. Аз като казвам, че в тази игра всичко е свързано с храна. Баци, много угладнявам вече. Аз велички. О, Ади, какво става? 18 живота. 7 минути. Точно толкова момчета ми трябва. Трай ми да държим за по-малко. Звеста. Какъв е то? Чакай, тук трябва да има глава, май. Бос. Дали? Взех, че е хвоните момчета с глава. Само не го взех аз. Обаче. Обаче ли? О! Ами не мислих, че мога да стъпиш на това и че е над, ама не. А, не. Да. А тука? Нагоре, момчета. Само че е нагоре. А, застанах на стрелката. Така. Ама сигурен ли си, бац? Това трябва да го бутам. Тук бутам нещо. Чакай, какво ли си главата? Чакай. Тук сега какво има? Не, бац. Ама, как ми е? Тук нещо трябва да бутаме. Ама как мина, бе, бац? Ми фърлих си главата, бе. Аааа. Пуш ми. Да, ама не знам защо, къде е смисъл. Някой ми напише от мъже. Аз, бац, извиняй. Бута ми е лова, бац. Ама... Аааа, той има тук място за глава, бе. Там съм, бац. Що? Мале! Добре, бе, аз не мога да се сета с... В първия Бениет имаше едно копче, с което можеше да се забавям. Всичките ми движения да стават по-бавни. А тук ти е предни. Да ги натиснах. Трябва да тези бутони да ги натиснем. Ами ние ги натиснах, т.е. аз ги натиснах. Според мен трябва да имаме някъде друга да са. Сега нещо се отваря като се такова тия бутони. А да, вратата на предишните. На предишните какво? На предишния чекпоинт вратата се отвори в дясно. Само че тука на къде? Значи аз запълни да останам тук за чекпоинт. Нагоре пътя, момчета, има горе. А как да стигнем горе? Като си хвърлим главата, май. Ела тук е. Тяло. Моето... Ма аз не мога, бе. Горе, е там баци, обаче не знам как да... Ема чакайте, бе, как там?
Добре, не мога ли от тук директно е така? На това искаш да... И... Можеш ли да се качиш на там нагоре? Може, мога да, бац, качих се. Идвам, бац. Как така? Само няма да идвам, бац, смачканата глава 2017. Ама тука после на къде? Чекпоинт. Не знам. Сега идвам пак да пробвам. Не, оттам е много трудно. Поред мен. Ей! Не, оттук е много изи. Ама то тук има някакво горе. Ама... Има друг чекпоинт. Да бе, да бе, ама... Можеш да го минеш по-напряко. А тук какво правим, момче? И аз това се питам, бац. Не знам. Качвам се тук и какво? Мислите ли, че това е път аз? Качвам се по стълбичка. И умирам. Ами аз мисля, че това е пътя, аз съм обаче. Горе. Candy Meat. Няма нищо тук. Видяхте ли надписа, който пише Candy Meat? Така. Ами ти как дойде тук цял, бе? Не е така, бъде. А ти си взел оня чекпоинт, добре? Да, да, да. Ама... То не е лошо аз да го взема като цяло. Аз не... Четвър, много е тежко. Добре, да, не, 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 не мога. Топките. Винаги е добре, когато топките се разминават. Освен и аз да... Слеза. Ама аз... А вие как... Как да стане? Сега се видях как... Въпросът е тук после какво става. Ами аз не мога да взимам отгоре, за да разбера. Ма няма там нищо, момчета. Аз бях там горе. Аз оттам идвам. Може би те... Трябва да съм цял, може би. Сега ще пробвам. Станциори. Поред мен. А добре, как го взехте? А. Да, и аз не знам как го взел. Оооо, тук бях на ръба. Ники, как взе то чекпоинт? А, ето, ето. С главата му, бац? Да, да, да. Я се го знам. Ето, да, ама то тук ме пръсна на ръча. Аз не мога да... Чок, те топките един път се разминат и един път вървят трите заедно. Ей, чакай. Да, бе, ама въпреки това аз бях горе и там няма нищо. Не знам. Кво има тук? Има някакви квадрати на момчета. Да, ама трябва да се тригънат според мен някакви. Да не би като сме големи нещо да тежим. Няма. Ела, Ники, стъпи на друг. Бог се извинявай, бац. Нищо, бац. И какво правим? А може ли да си хвърлите главите нагоре? Естествено. А, къде ти се застана главата? Чакай. А! Ооо! Тук съм, момчет. Аз няма мога да дойда там, момчет. Трябва да взема чекпоинта ми. О! Аз нямам живот. Аз имам още 8. И го минавам. Ооо, не, край. Момчет, аз го минавам. Ооо, момчет. Еее, майко! А то няма време, между другото. А то няма някакво време, де. Дай ма 50 секунди, бац. Е, 50 секунди. Правиш го, бац, изи. Там е някакъв скандал, просто. Изи. За 50 секунди мога да направя 57 пъти. Ай. Ех, майко. Ех, майко. Добре, машини, аз съм умирал от глад обаче. Да, така че мисля да сложим край на този епизод. Аз много се забавлявам. Уважаеми зрители, ако ви е харесало и на вас, може да цъкнете лайк. Дизлайк, ако не ви е харесало и се видим скоро в следващия епизод на Benny at Bloody Party. Всеки път забравям, но май беше така. Чао, чао от нас. Чао.